За мен е важно да мотивирам екипа си и да се включи в обучение и вече това е факт. И млади, и специалисти с по-голям опит са включени във ваше обучение доброволно, по собствено желание. На мен не ми се налага да ги убеждавам в значимостта на контакта с вас, прекия, онлайн контакт и на живо в обучение, нали, и като гости. За мен е важно приобщаващите практики и образователните ресурси, с които работим, да са много разнообразни, за да може всеки като тип личност и специалист да си вземе от информацията. Също така е важно да има наистина много практика. Тоест едно онлайн обучение, едно присъствено обучение теоретично да бъде следвано от присъствено практично такова. За мен практиката е основна и основополагаща. Това, което ще остане за мен, първо ще остане много приятелства с значими професионалисти от вашия колектив. Другото, което така ще остане за мен е практиките, които можехме да наблюдаваме тук на място. Много неща си откраднах и си пренесах в детското заведение. Благодаря ви, колеги!